когато първо се изгражда някаква представа и после тази представа е обличана в тонове. Като видим, че хората харесват това, което правим, и аз съм доволна. Независимо, че не го разбират. Да. Човек в себе си изгради някаква представа за света, който го обкръжил, и това е представа всъщност една схема за самия него. И той се наглажда в тези непознати ситуации спрямо представата, която има в себе си. Дали мога в един момент да щупиш една витрина? Да. Не случайно, нарочно. Да, просто зависи от състоянието в момента. А да откраднеш? Не съм се замисляла. А да убиеш някого? Много път съм на желание да не съм ли фляра? Колко пъти родителите ти са идвали на концерт? Мисля, че 3 или 4 пъти. Не повече от любопитство, не за това, че я харесва. И какво ти казва Света? Че съм друг човек. Значи те самите са изненадани от произведението си. Да. Харесва ли им този друг човек? Човек отбира за себе си това, което му харесва.